Добър ден. Добър ден. Добър ден. Добър ден. На къде сме тръгнали така? Към старата ферма Пенелопе. Тя е малко по-натам, нали? Не, там има един ров само. Хвърляме остатъците от прасетата там. Добре. А защо към фермата? Тя не работи. Собственикът си отиде. Сега се продава. Продава се, ако я продам. Е, ти пък кой си, че да я продаваш? Собственик. Добър ден, добър ден. Собственик. Мръхлю. Ще я продадеш ти. Даже ще ме подариш. Добър ден. Аз съм Дони, племенника на Милен. Аха! Добър ден, Дора. Приятно ми. То тук е... Тък му потреждах. Да влезем. Си. Вода? Искаш ли да ти налея? Сигурно си жаден. Не, мерси. Тук един малък освежителен ремонт трябва. След като почина Милен, виждаш, трудно е. Аз от 10 години се грижа за него. За всичко се грижа тук, сама. А наскоро другите си заминаха. Трудно е, виждаш, не знам. Сама съм. Ще стелим нещата. И тебе ще стегнем, Дорче. И това ще върне живота на фермата.
Излезте спокойно и се облечете. Здравей! Здрасти. Благодаря ти, че спаси кошницата. Аз съм Дони. Лилия. Приятно ми е. Към селото ли си? Да. И аз. Чакай ти помогна. Мерси. За това ли я спаси? Всъщност я искаш за себе си. Да. Всъщност я искам за себе си. Кметът добре се грижи за селото. Да. Старай се много. Оправил всичко. Опитва се човек. Чао. Чао! Добър вечер. Добър вечер. Мирише на нещо. Да, Дони, моето момче, напиле. Защо пилешко бе, Дорче, нали във фермата патици гледаме? Да, Дони, гледаме, обаче малки са още. И в тази тенчера сложих малко и патишко, защото знам какво ще кажеш. Но под похлопак на готова тенчера не се гледа, нали знаеш? Извинявай, Дорче, но патешкото е друго пиле. Да не говорим колко е по-полезно и вкусно. А сега внимавай. Какво е това? Тайландски босилек. С него направо се плъзга по език. Древна подправка. Дава вкус, който малко хора познават. Служи малко моето пилешко също. Ето тук малко служи. Оп. Оп, ама на пилешкото няма да работи. Аз ще ти кажа дали ще работи. Дорче, месото трябва да е патешко, да те кара да летиш, да се чувстваш жив и див. Панаири, панаири, а мои детски най-красиви светове, светове. Добър ден. Добър ден. Ма ти май не си от тук. От тук съм, даже си ме виждал. Как няма да те видя, като ти се забелязваш. Чух, че си наследил старата ферма. Да, с нея се занимавам сега. Скоро ще е като нова. Патешко продаваш ли? Не, патешко не продавам. Виж, аз обичам пастата, романтиката. Почти всяко лято ходя до Италия.
Някои хора тук вече за италянка ми мислят. Даже акцента ми е италиански май. Толкова често ходене. Да, веднага се усеща. Ами, не знам какво друго мога да ти предложа. Аз в принцип не работя много тук. Тя бакалията на баща ми, не знам кое къде се намира, ама... И... тая работа не е за мен, да ти кажа. Аз по други неща си падам. Много искам с мода да се занимавам. Даже един дизайнер в Италия ми каза, че имам много фин вкус. Що не? Ако те влече, ако ти е страст, когато правиш нещо с страст, веднага си личи. Хората го усещат и ги привлича. Брашно и мляко ми трябват. Ами ти... С страст ли го правиш? Кое? Това с патиците. Да. Всъщност... Патешкото е месо, което зарежда човека. И го кара да иска да полети. Не знам. Например, към нещо, от което го е страх, или към себе си. Към себе си казваш. Дай да го пробваме това патешко, да видим кое му е толкова специалното. Добре. Ето. Това ми е обяда. Ще те почерпя, но трябва да ми оставиш малко. Разкош. Заповядай. Мерси. Здравей, Кремена. Венци, ти пак ли забрави нещо? Да, още един страхлук ми трябва. Ела да пробваш от месото, новият фермер черпи. Много е вкусно. Пробвай. Супер е това. Не бях ял такова. Какво е? Патешко дай. Патешко. И как го правиш? Специална рецепта. На тиган. С конфитюр от дюли и тайландски босилек. Добре, да им спечелиме. Ще заредим бакалията с патешкото от фермата ти. Пък ще видиме. Добре. Колко ти дължа? 4,50. Ето. Мерси. Задържаш рестото. Чао. Чао. Исках да те питам нещо за фермата. Сигурно ще ти е трудно да я стегнеш сам. Ако ти трябва човек за работа, насреща се. Може. Не е лошо това предложение. Работа ли си търсиш? Не, но ми хареса как очите на Кремена заблестяха от ястието. Сигурен съм, че ще имаш много работа и фермата очаква голямо бъдеще. Добре. Ела утре сутринта ще се разберем. Чао. Чао. Наши са. Ела тук. Я им хвърли малко. Хвърли малко. Айде. Ето тук сега надолу отиваш.
Какво става, бе? Нали си се отказал? Не. Няма страшно. Сядай. Хубаво да знаеш за какво го правиш. Патешкото е много вкусно. Не. Не знам как го готвиш. Важно е, че аз знам. А какво е? Печена патица с лукчета, мащерка и други зеленийки. Жестоко е. Нали? Трябва повече хора да разберат за това патешко. Дай си чинията. Ама вижте какво. Защо не направим нещо, бе? Вечер на патешкото месо. Пенелопе във фермата. Ще поканим хора и ще стане прелесно. Що вечер? Направо събор на патешкото. Да, вие готвите за цялото околие, а пък аз ще забавлявам гостите. Голяма забава ще падне. Само да намърт от смях. На здраве. Да? Здравейте. Здрасти. Май прекъсвам обяда? Не, заповядай, седни с нас. Мерси. Я за патешкото месо идвам да кажа. Венци Ивана съм, бе. Много хора от селото ме питаха вече. Разчува се, че фермата е заработила отново. Идеално. Нали без това се разбрахме, те докараме. Даже мислим да правим събор, за да може колкото е възможно повече хора да разберат за патешкото. Супер. Да. Да не се наложи скоро да разширяваш бакалията. Да. Аз само малко поработвам тук и после към Италия. Така че да се разшири, няма как да види оттам. Със сигурност от Италия няма как да се види. Много добре изглежда патешкото. Нали? Чакай само да го опиташ. Да успея да го отрежа. Готово. Нещо по-крехко за мен. Така. Лукчета искаш ли? Малко може да. Няма ли се целуваш? Не се знае. Харесва ли ти? Много добре изглежда. Да. Много е вкусно. Що ме приготвено от Дони. А на мен ми се падна трътката. Най-вкусното. Много ми харесва, обаче за съжаление ще трябва да тръгвам. За което се извинявам. Няма проблем. Минах само за малко. Чао. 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 Утре Венци ще ти докара от патешкото. Венци ли? Не може ли ти да ме докараш? Айде, чао. Здравейте. Здрасти. Здрасти. Как си? Добре, градинска работа, нали знаеш? Всъщност не знам, нищо не разбирам. Ела да видиш. Ето това е розмарин. Ще ти дам семена да си засадиш
и скоро ще си имаш готови подправки за патешкото. С тия глупости готвя, остава да започне да съдя и ще ме канят само мъже на среща. Ето, ще станат много вкусни. Това са розмарин, мащерка и салвия. Само ги поливай. Мерси. Всъщност аз да те поканя, понеже решихме да правим събор на патешкото във фермата. Интересно. Да, даже мислим да разлепим и плакати, за да може повече хора да дойдат. Звучи добре. Благодаря за поканата. Ще дойдем с сина ми. И ще ни трябват зеленчуци. Може да купим от твоята градина? Да, няма проблем. Ало, да. Здравей. Ага. Да. Пак ли? Да, добре. Ще му кажа. 2 месеца. Защо толкова много? Нали си беше взел билет за другата събота? Добре. Както и да е. Чао. Това е бай Коста. Той има кошари и прави много хубаво сирене и кашкавал. За децата и внуците. По цяла година ги чака да дойдат, ама все не идват. Миналата Коледа даже не успяха да дойдат. Бай Коста! Разказах на Дони, че правиш хубаво сирене. Правя. И повече правих аз. Ама вече няма кой да го яде. Няма. За ядене винаги има кой. Приятно ми, аз съм Дони. Здрав да си. Тъй е. Само, че децата много заети. Никой не идва вече. Айде сина, знам, що не идва. Защото трябва да ми оправи лодката. То не може само ядене, бе. И работа има. Ти за риба ходиш ли, бай Коста? Че какво друго ми остава, бе, момче? Пък и щом рибата не идва за мене, аз ходя при нея. Бай Коста, защо не дадеш на Дони от сирането или кашкавала да пробва в някоя гозба? Лилия ми, дай му това, дето ви го донесох, де не остана ли? О, да. Ей сега. Я дай още едно коренче. Ти как се казваш? Влади. Здрасти, аз съм Дони. Ето, заповядай. Мерси. Моля. Подаръци много нещо. Довиждане. Довиждане. Чао. Ти да видиш. Те стане големи, бре. Да, големи са. Дигнахме на фермата. Един ден ще стане голяма работа. Брави. Ако искаш, утре може да се разходим и да ти я покажа. Ай сега се разходиш сам. Ще си помисля. Лек ден. Чао. Тая ферма отдавна я бях хвърлил око. Ако старият ме беше продал, сега щях да съм направил много пара. Как? С патиците ли? Не бе. Митака беше намерил някакъв богатаж да му я продаваме. Кой ми так, бе? Как кой бе? Нали ли е мъже и дето работи навънка? Той все го няма и забравя го. Верно, че ми така беше. Мислех, че той Дони нищо няма да направи, ама той пък взел, че нещо се е надъхал. Събор чак шал да прави. Събор. Тия събори само суматоха създават. Не ги обичам аз.
Извинете. Добър ден. Добър ден. Да питам някъде тук, има ли къде да хапна и да пренощувам? Че цял ден карам и съм прегладнял и много уморен. Ами, аз съм Дони. Ние не сме странопниемница, ама Колю, приятно ми. храна има колкото искаш. Заповядай. Благодаря. Я си загаси фаровете. Ще ти падне акумулатора. Много вкусно мирише. Какво е това? Това е патешко месо. Тук в фермата сами си го отглеждаме. Специален вид яйцата далеч съм ги носил. Я пробвай този кашкавал. Я да видя. Чуден. Нали? Да. Домашен. Един дядо тук в селото го прави. Чакай, че дъска забравих. Я да видим сега как е с тези. Това как сте го приготвили? Абе, как го приготвяме? Тук една приятелка ми подари семена, то пазе, че поникна. Това е специално патешко магре. Чакай, ще ти сложа. Не бързай. Добре, сложи си, айде ти си умря от глад. С сладки картофи и малко козе сирене. Чудно е. Наистина. Знаеш ли, на 25-ти този месец правим събор на патешкото месо. Ако няма какво да правиш, заповядай, така ще можеш да опиташ и повече неща. Направо великолепно. Аз като един ценител на храната, да не се възползвам. Благодаря за поканата. Ама вино не си пил. Сипай вино, Не искаш ли? че как съм намръзнал от този път. Здрасти, бай Коста. Здрасти. Живо здраво. Много хубав кашкавал правиш, бе. Харесал ти я, значи? С нощи го питахме, даже с един гост случайно мина. Каза, че е чуден. Бай Коста, нали знаеш за събора? Да дойдеш и покани си. Непременно. И кога каза, ще е това чудо в събора? След около 3 седмици. Трябва добре да се подготвим. Защото колкото повече хора опитат, толкова по-бързо се разнесе мълвата за патешкото Пенелопа и неговите качества. И така, ако дай Боже нещата потръгнат, скоро ще може да имаме повече патици и да поддържаме фермата. Бай Коста, няма да оправяме тая лодка, бе? Правиме. Вече 5 години. Инструмент имаш ли? Всичко има. Ей тук вътре. Я чай да видя какво мога да направя. Я да видим. А сирене има ли? Има, всичко има. Ми дай де. Сега.
Ехо, добър ден! Добър ден. Бай Коста, нося ти неща от градината. Оставих ти и семена за домати биловско сърце, дето искаше. Бог здраве да те дава. И за Маруля да си имаш за напролет. Мерси, мерси. Много ти ражда от градините, ама и ти много ми даваш. Да не вземе да свърши за вас, ей. О, кой нас? Той Влади на шоколада набляга. Бях набрала за митака, ама пак работа и се отложи. Гнила ще излезе тая работа, ама... Хайде, бай Коста. Айде. Влади, хайде! Тръгваме. Ще идвам за риба скоро май. Ма ти какъв си, значи само. Ох, подай ми ръка, че ще се припия, де. Така, благодаря ти. Днес чаках Кремена за разходка. Не се обади. И? Явно, защото се е разхождала с теб. Че ти добре ли си, бе? Не е мъжко това, да знаеш. Коя бе, с никаква Кремен не съм се разхождал, срещаме в селото. Я сядайте и двамата на масата бързо и трябваше да си измиете ръцете. Вижте колко е вкусно. Мен сядай, момче. Ето го. Сега ще видиш колко е вкусно. Заповядай. Мерси. Много е вкусно. Ама е безсолно. Отивам със сол. Яш. За тази подправка Лилия ми подари семената. А сега като че ли не мога без нея. Аз се чудя, що ги събираш тия листа пък. Ето за какво било. Точно. Кремена ли си замотал? Харесва ме, не си ли личи? Личи си. То точно това е проблема. Тя затова се дърпа. Виж, патешкото, като недопечено, колкото и хубаво да ухае, пак не е вкусно. Така и с твоята кремена. Не е готова. Дай още време, стига и притиска. Добре, значи ти не я харесваш, така ли? Добро утро. Тук си имам други патици, ето ме интересуват. Добре. Какво е това? Пак е много вкусно да му се не види. Киш с патешко червено месо. От бутче. С малко мащърка. Добре, как го правиш? Не е сложно, ма яш сега. Утре, ако си още тук, ще ти обясна. Ето е солта. Що
откачаш, бе? Не може ли? Може. Сега да ядеш. Имам работа. И седна. Чакай, вино искаш ли? Да. Вземи си чаша. Шегувам се, аз ще взема. Едно хайванче е избягало от фермата. Владко, ела чедо да ми помогнеш да я хванем и да я отнесем до фермата. Чакай, бай Коста. Аз ще я върна. Къде ще се разхождаш ти? Само понаглеждай Влади. Бива. Ама бързай, че май буря се задава. Ти добре ли си, бе? Влизай веднага вътре. Ти къде скиташ, бе? Сега и до камията да се топлиш. Да се облечи тая мокра жилетка. Вечеря си изготвил? Сготвих, обичам да готвя. Апетитирането. От на бай Коста ли е? Много е вкусно. Заповядай. Благодаря ти. От твоето патешко. От фермата. Естествено. Чакай, Гъб. Благодаря ви. Чаша за вино, чакай. По-добре ли си? Много. Благодаря. На здраве. Виждам, че са живи. Да. Много странно. Въобще не ги поливам. Шегувам се, да е. Поливам ги. И те, защото са много вкусни. Да. Как добре се вързаха с патешки роладини с горските къви. Да, страхотно е. Не съм яла нещо по-вкусно. Това е само, защото не си опитала десерта. И десерта има. Само не ми казвай, че пак е от патешко. Всъщност да. Не. Да. Сериозно. Сега ще виж колко е сериозно. Къде намери тази патица? Пред нас. Разхождаше се съвсем спокойно. Добре, че си ти. Така. Внимание. Готова ли си? Да. Специално за теб. От патешко. Естествено. Само внимавай. Спокойно да е. Така се карамелизира. Явно си специалист. Заповядай. Чакай, лъжичка. Няма да опитам. Заповядай. Страхотно е. Леле. Стига толкова.
Аз трябва да тръгвам. Чао. Чао. Торче, покрай мен ти май се научи да готвиш. Как е конфито? По-добре от твоето. Да. Ей сега само да го обърна. Чакай, пази се, защото пръска. Само да го обърна и сме... Какво? Бушона ли, бе? Я виж. Няма ток ли, бе? Хора, навън е паднало дърво и е прекъснал жицата. Невъзможно е да се стигне до тук с кола. Как няма ток, бе? Фурната е на ток. Не сме надотвили достатъчно. Какво ще правим с гостите? Еми, и без това никой не може да дойде. Накъде така? Към събора във фермата. Събор ли? То ще е по-скоро съседска сбирка. Тоест, Няма как да се случи. Нямат ток и пътят е блокиран от дърво. какво? Я чакай аз да видя. Ето. Виж как ще стане. Страхотно. Нося зеленчуци и ще си направим разкошни салати. Дони? Ехо, спокойно бе. Ще хапнем каквото е станало. Ще се съберат хора. Спокойно. Какво е станало? Нищо не е станало. Как да не, има няколко готови тенджери. Има. Ама се надява да се съберат повече хора. И съответно да спечелим повече почитатели на патешкото. Иначе... в скоро време няма да имам средства да поддържам фермата. И ще трябва да я подам на безценица. Всичко ще бъде наред. Искаш ли бира? Може. Посиляк? Също може. На здраве.
Здравейте! Фермата Пенелопе, знаете ли къде беше? Събора на Патешкото. То пропадна. Няма ток и пътят е запречен от дърво. Ако желаете, можете да минете от тук през Байкалене и надолу по магистралата. Момче, яла. Слушай сега, аз имам лодка. Ако искаш, мога да те откарам с нея долу до фермата. Бай Коста! Заповядайте, бе, какво става? Здравей! Здравей да сте! Как дойдохте, бе? Нали някакво дърво е паднало? Ти добре, че оправи лодката, иначе щеше да видиш събор на най. Здрасти, радвам се, че те виждам. Заповядайте. Заповядайте, сядайте. Благодаря. Доре, дай чини за гостите. Давам. Аз ще дам и столчета. Ето, заповядай за теб. Заповядай. Сядайте, настанявайте се удобно. Мирише много вкусно. Нали? Да, това е патица в меден сос, специалитета на Дони. Дивано сладка, приготвена с малко лавандула за стил. Ето, заповядай. Това ми е любимото. Лилия го е приготвила. А пък ей, той е кашкавал, аз съм го правил. Да, от кашкавал на Бай Коста. Терин с патешко месо. Древна рецепта. За първи път имам такова. Овито е в тесто, така се запазва страстта, с която е приготвено. Уникално е. Радвам се, че ти хареса. Абе, Дони, аз всъщност съм търговец. И бих желал да предавам твоите патици. Сериозно? Да, защо не? Патиците ти уникални. Ами, на здраве тогава, дай. Не подскачай, бе, Доре, сипи, бе, дай чашки на Сипа. хората. Сипа. Сипи, айде на здраве. Аз съм на биричка. На здраве, каква хубава новина. На здраве, ще търгуваме. Честит да бъде този ден, в който... как ти беше името? Колю. Колю е роден и е по... така, дай. И честит да бъде този ден, в който Колю е роден и е поел... Айде! Как си, мила? Добре. Защо не се обади, че се прибираш? Спонтанно стана. Кафе има ли да почерпим кмета? Да, сега ще направя. Ще стане, бе, так. Ще го навием да ни продаде Пенелопе за къси пари. Ма трябва да е много мазор, защото инвеститора няма да ни чака повече. Назоре, погрижил съм се. Дървета събарям заради тебе, ей! Добре ще е да изкараме някакви пари, защото иначе за какво се разкарваме тук? Що? Ти колко жени не легло остави там, бе? Абе, так. Ти като таковаш, викаш ли, бе? Не. Ами, че вика има, бе! Ай, слаг кафе. Ай, стига, че имаме работа да вършим, айде. Излизам, после ще видя Влади. Ида. Прав беше Бай Коста. Влизай. Господ си знае работата. Хайде, Влади. Хайде. Място има вол. Хем ще се ми дружинка.
Лилия!